Пиратски съкровища. Вземи картата и плами курс към неизвестното в търсене на съндъка с пиратски съкровища. Но внимавай, пирати дебнат от всякъде. Вземи стария пиратски съндък, потопи го във вода и открий съкровищата вътре. Две красиви и блестящи скъпоценни камъни или пиратски златни монети. Пирати и техните съкровища. Само от Chipotoys.